Здравейте, ето ме отново. Както обещах в предишното клипче, клипчето за черешките. Сега ще направя уроче за бананче. То се прави отново на една кука. Желателно е да е дебела, голяма. В урока за тази кръглата гривна беше желателно да бъде малка. И ето ги черешките, които ги направих преди малко. Ето я и гривничката, която направих първа. Така, бананчето отново се прави само на една кука. Ще ви трябва 2 черни и 10 жълти. Взимате едното черно и го навивате 3 пъти около куката. След това взимате 2 жълти и ги слагате ето така на куката и ето така прехвърляте навитото на 3 ластичи. Съжалявам, че го правя с черно, това би трябвало да е скафяво, но в тази кутия нямам, както ви показах в урока за това. След това взимате още 2 жълти и отново ето така ги слагате и прехвърляте това до момента, което сме направили. Един вид, двете жълти. И трябва да ви се получи ето това. Трябва да направим общо 5 такива. За сега имаме 2, трябва да направим още 3. Ето, имаме точно ластичета за 3. И все така прехвърляме, докато не стигнем до... докато не направим 5. Защото накрая другото се слага малко по-сложно. Ето, до тук имаме 1, 2, 3, 4, още едно. Исках само да ги преброя просто. Знаех, че остава още едно, но за всеки случай. И нашето мини бананче е вече почти оформено. Сега, дърпаме го назад това. Взимаме последното черно. Навиваме го на 3. Отново. Сега, взимаме едно ластиче. Аз ще взема жълто. То е странично ластиче. Взимате го и прехвърляте до тук всичко, което сме направили. Само едно трябва да е. Така. Слагате го ето така. И отново имаме 2 ластичета. Жълти. Едно зад и пред извитото. Прехвърляме зад. Никога няма да прехвърляме пред, така че спокойно. Ето. Нашето бананче е готово. Ако не искате ето това да се вижда, сега ще ви покажа как да го направите. Имаме 5. Ето такива. Ето такива. Бъркаме малко гадно, но ето така във второто. Взимаме с куката това и без да закачаме други ластичета, го пускаме. Ето така. Сега оформяме да стане кръгло. И ето го, нашето бананче е готово. Ако искате да е на ключодържател, оставете си го това. Това беше от мен.
очаквайте още уроци, но утре, защото другите уроци са за гривни, те изискват повече време, а вече става късно. Не знам колко е часа. Това беше от мен и чао!